Здравейте! Днес времето ще бъде предимно слънчево с максимални температури от 20 до 25 градуса, като по-хладно ще остане единствено край брега на морето. След обедните часове ще започне заоблачаване, като повече ще бъдат облаците над северозападна България и планините, където на места ще превали слабо. Най-голяма вероятност за краткотрайни превалявания ще има на Стара планина. Затоплянето продължава и на височина 2500 метра максималната температура ще е плюс 4 градуса, а на 1500 метра височина около 12. Утре ще бъде топло с разкъсана облачност, но след обед над Западна и Северна България ще превали и прегърми. В четвъртък и петък ще захладнее, ще бъде предимно облачно и на много места ще превалява около планините с гръмотевици. В събота краткотрайни валежи ще има предимно над Западна и Централна България и главно в следобедните часове. Максималните температури ще са от 16 до 22 градуса. Такава е нашата прогноза за времето. Повече за него, както и най-важните теми от деня, може да намерите на tv7.bg. Хубав и успешен ден!